Газара. Съм с Кени. Газара. Не играем никога квартала на тейбъл масела и свара. Но тази вечер ти ще ядеш попара. Попара? Козунак. Козунак. Кой е новия моряк? Трак. Трак. Парче. Влак. Парче. Парчето е на морето с пичето, на плажа с допето си маже газето. Ето. На влака правим холкар, Ар, защото никога не съм бил газар. ар, Винаги го рисувам целия. Искаш ли да го пробваш? големия. Големия, малкия Кени няма значение. Не. Кени е супер стил ново поколение. Не ме интересува ти дали имаш Мнение, уважение. уважение. Бъди. Дай да си правим с тебе гушни. Ой, Гушни, цуни, муни. Ходим на плажове, ходим на бабуни. Тук съм на плажните дюни, прескачам с бъгито, тебе те закачам, ела да те качим. Качим на бенза, карам Мерцедеса, с 300 на 5 на 6 после в дискотека. На завоя събирам и шестата стюардеса, на полета тя е просто да беса. Тя си е най-добрата тук с айфона. Дай да ти звънна да те покана на Кени Копона. Всичко е кул, Царско мезе. всичко е просто. Седнах при тях, черпихме ракия. Жестоко, Царско секс мезе, с тебе, салати, жестоко, секс с мене, жестоко, тя иска да случи това, тя иска да го усети така. Началката на ревюто, ти с мене се чувстваш дежавюто. Когато си с мене за първи път, дай да го направим, да бе шестия път. Шестия път.